Здравейте! Слънчево и топло време ни очаква днес. Максималните температури ще бъдат между 23 и 28 градуса. В София след обед около 25 градуса. В повечето райони ще духа слаб до умерен южен вятър. В планините също ще бъде предимно слънчево. Ще духа до умерен южен вятър. И с него дневните температури ще се повишат. Максималната на 1200 метра височина ще бъде 18 градуса. На 2000 метра около 10 градуса. Утре и в понеделник отново предимно слънчево време в страната и още по-топло с температури до 30 градуса. В някои населени места не е изключено и над 30 градуса. Във вторник облъчността ще се увеличи и на места ще превали краткотраен дъжд с грамотевици. Дневите температури тогава ще се понижат с около 4-5 градуса. В средата на седмицата отново ще бъде предимно слънчево с времени увеличения на облъчността. Вероятността за валежи в среда е малка. Температурите обаче ще се понижат с още 2-3 градуса тогава. Такава е прогнозата. Хубава събота от мен!